От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Хей, там зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка. Ази съм сирак. И треперя малко. Сима дойде вече. Ти, Батак, не си ли чул? А аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе. Като ги изклаха, Чичо, аз видях. С топор ги сечаха, ей тъй, на тръвника. А аз и плачех, па ме беше страх. Само Бачо Пеню с голям глас извика и изтъхна Бачо. А един хайдук баба ми заклая под вехтата стряха и кръвта потече из нашия капчук. А аз и бях малък и мене не заклаха. Татко ми излезе из къщи тогас с брадвата в ръцете и нещо продума. Но те бяха много. Пушнаха за в час и той падна възнак. Уби го куршума. А мама изкочи откъде не знам и на татка фана да вика, да плаче. Но нея скълцаха с един нож голям. За това съм, Чичо, а сега сираче. А бе много страшно там да бъдеш ти. Не знам, що не щяха и мен да заколят. А плевнята пламна и взе да пръщи. И страшно мучеха кравата и волът. Тогас аз побягнах плачешком навън. Но после, когато страшното замина, казаха, че в оня големи огън изгорял и Вуйчо, и дядо, и стрина. И черквата наша, Чичо, изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на въглен. Някой ги запря. Та и още много деца и невести. А Кака и Леля и други жени мъчиха ги 2 дни и пак ги затриха. Още слушам, Чичо, как пискат уни. И детенца много на мъждрак набиха. Всички свят затриха. Как не бе ги грях. Само дядо Ангел оживя. Сюрмаха. Той пари с котела сбираше за тях. Но поп Трендафила с гвозди и коваха. И уж беше страшно, пък мен не бе ме страх. Аз треперех само, но не плачех веки. Мен и други дяца отведоха с тях. И кажви съдрани увиха на всеки. В помашко село не знам кое бе. Мене ме запряха. Не иде под земята. Аз из дупка гледах синьото небе и всеки ден плачех за мама, за тата. По-добре умирвах, но не ставах турка. Като ни пуснаха, пак в Батак живях. Подир 2 години посрещнахме Гурка. Тога с лошо време и за тях наста. Клахме ги и ние, както те ни клаха. Но нашето село, Чичо, запустя. И тата, и мама веки не станаха. Ти, Чичо,
Не си чул заради Батак. А аз съм оттам. Много е далече. 2 дни тук гладувам, защото съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече.